Еми това е табуката. То не е страшно. То не е страшно. Ще питахме колко с килограма. О, папа може не е паднал. Всеки не е паднал. Еми там всичко се пише. Ей! Мокри кърпички, ако имаш, дай. Ако нямаш, обаче ще измиеш. Значи обаче измиеш. Сега са чанките. Така. Копчето не е паднало, няма да мокрите. 70 градуса спирт ще обработвате. Това като пипа не боли. Еми, много е дебелит отвънка. Така сложено и щипката е такова. Защо ме питаш? Значи да вземем за спирт и друго? Спирт 70 градуса и пудра прахче за рани можеш. И винаги получаваш това. Значи колко пъти го развиваш, нали, толкова пъти го обработваш. Това спирт на самия път, не на кожата да е изтична. Нали втора дете още трябва да знае майка. Забрави ли? Защото има някаква сигли, право няма дума. Имаш карма. Само на карма, хубаво да гледайте. Имаш карма. Както тук режима, първи месец така, 7 пъти се хвали, 7 пъти 33 часа. Ще го прави Галаварика ще го вкараш. Къде ще го вкараш? Галаварика, там да види галаварите. Да види галаварите, да види. Юляни спусна. Ето сега като се знае. Аз мислих, че си изписали вече вчера. Нали са ръкавички? Защото няма перлица, няма такова нещо. Затворник стана. Ходи на училище? Не е студено. Не, няма да го има. Мисли ме, рад, къде си го взема. Айде, на кой да дам? На бащата. Документите ти? Значи, ти Крис да знаеш, на бърза помощ закривам печата.